Здравейте, аз съм Цветан Филев от България. Председател съм на Национална асоциация на тютюнопроизводителите над 2010. Президент съм на Европейска асоциация на тютюнопроизводителите Унитап Европа и съм президент на Европейска междубраншова организация в сферата на суровия тютюн в Европейския съюз ЕЛТИ. Правя това обращение. Зад мен е Министерството на земеделието и храните на Република България по случай 40 годишният юбилей на Международна асоциация на тютюнопроизводителите МАТ. Ние я наричаме ИТГА – International Tobacco Growers Association. 40 години са и малко, и много. Малко са, защото може би не ни е стигнало времето да разрешим всички проблеми на над 30 милиона тютюнопроизводители от Азия, Африка, Европа, Северна и Южна Америка. Много са, защото тези 40 години са изпълнени с предизвикателства по отношение на изправяне срещу рестрикции от Световна здравна организация по време на търсене на пазари и рентабилност за тютюна на тютюнопроизводителите, при комуникацията с институциите и при постигане на равнопоставеност на сектор тютюн с останалите браншове от земеделието. Пожелавам на ИТГА и на всички държави членки, все така заедно обединени, да продължаваме да отстояваме и да защитаваме интересите на нашите земеделски стопани. Лично на генералния секретар Мерседес Васкес пожелавам успехи, дълголетие. Мерседес, България те подкрепя, ние те подкрепяме, обичаме те. ИТГА е нашето семейство. Целувки от България!